от Тибетски сърца, с Тишо от Бисквитките и другия популярен човек, който в момента беше направил много добър аранжимент на Петя Павлова на новия албум, беше Иван Лечев. Тя избра Иван Лечев, но с него направиха първо един рок-албум, концерти в Москва и след това тя направи песента "Любовта е по-силна от всичко", което всъщност беше тази идея развита, да се направи нещо модерно и ново. А напоследък слушах по радиото за българска музика, че тя всеки месец ще презентира нова песен. Което ето, т.е. виждаш, на върха. Освен бизнесмените в най-различни сфери, също и артистите се нуждаят от малко подкрепа. Да. И ще ми е много интересно и някой друг път да си поговорим за това, защото сега така почти времето ни притиска. Аз ще помоля Анджей Новак да донесе картината. Анджей, заповядай, моля ти се. Има ли формула на успеха? Нещо